Ньойският договор за мир е наложен на България след поражението и в Първата световна война. Подписан е в Парижкото предверие Ньой от министър-председателя Александър Стамболийски. Заветният подпис е положен на 27 ноември 1919 година. 20 години поред се събираме все за едно и също нещо, да покажем, че подписването на Ньойския договор е една трагична истина, която помним. България на три морета искаме реванш! България на три морета искаме реванш! България е обременена с тежки репарационни задължения, възлизащи на 2 милиона 250 хиляди златни франка, които трябва да изплаща с лихви. Освен това, България е задължена да предаде на съседките си добитъка и 250 000 тона въглища. Най-голямата загуба обаче са отнетите от българска територия земи, Беломорска Тракия, Южна Добруджа и Западните покрайнини. Ние вдигаме и палим факли на този ден не за да искаме мъст, ревизия на граници или нещо подобно, да заявим нашата памет, това, че помним тези българи. И нашата отговорност пред тях, че ще направим всичко възможно, за да запазим тяхното национално самосъзнание. Ясното рано напред марш! Въпреки проливния дъжд, долу Ньой, България на три морета, Македония е българска, бяха част от лозунгите, които участниците във факленото шествие скандираха. Те се събраха пред паметника на Стефан Караджа, където запалиха факлите си и продължиха към паметника на свободата, където положиха цветя.